вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в Централния стратегически клуб за анализи и свободна зона. Днешната ни тема може да ви се стори малко отвлечена от уморителното ежедневие, от непрекъснатите остри вътрешно и външно политически проблеми, които дискутираме. Дори може да си зададете въпроса за какво ли се прави подобен разговор. Не е ли това едно отклонение от свикването да ви засипваме с проблеми и още по-големи проблеми, с провокации към вашата способност да се ориентирате в сложни ребуси от междуличностни, междупартийни, междудържавни взаимоотношения. Може би, ако се замислите наистина в нашия изключително обременен от към обстоятелства и трудности свят, в който все по-невъзможно можем да видим собственото си място, с още по-големи усилия надникваме в бъдещето, и то не в някакво далечно бъдеще, а в онова бъдеще, което в нормално време би трябвало да бъде предсказуемо, предвидимо, да ни гарантира спокойствие, развитие и уют. Да, обаче днес времената са такива, че човек в повечето случаи много трудно може да види времето седмица напред, 10 дена напред. Всеки миг усещате опасността да бъдете бомбардирани с критики от ваши началници, да бъдете притиснати от какви ли не изненадващи събития, да останете, например, без работа. Мнозина просто живеят с страх, който в началото е необоснован, докато в един момент самото усещане за беда я привлича. Затова днес ще говорим за една дейност, която всъщност е лечението срещу стреса, лечение срещу всички страхове, срещу трудностите и срещу планината от проблеми, която е върху всеки един от нас. Рисуването. Но не просто това рисуване, което да ви изкара с платно на ливадата и да рисувате пейзажи. Не просто онова рисуване, което може така от нищото да ви направи световно известен художник, ако полагате, разбира се, системни усилия, а едно много особено рисуване, терапевтично рисуване, което по-скоро, ако се опитате да си го представите, ако разбира се не сте го преживявали, е част от този вид излекуване, което редица психолози предлагат на свои преуморени пациенти. Чували сте за музикотерапия, чували сте може би за терапия с цветове, с рисуване. Това, за което сега ще говорим, е възможността чрез рисуване да се успокоявате, дори да сте вече възрастни и дори отдавна спомена за детските книжки с картинки да ви е поизбледнял. Колоритания, може би .inc. Ето, така изглежда една такава книжка. Книга за оцветяване, витражи Тифани. За какво става дума? Гланцирана хартия с черно-бели изображения, които всеки един може да си ги отцветява. Има и описание как точно става това. Аз се загледах и да ви кажа направо, бих зарязал всичко, просто да си го разлиствам и да си гледам и за никакво предаване да не става дума, но за да ви бъдем полезни, ще ви разкажем за какво става дума. Ето и друга книжка. Това пък е оцветяване по номера. Мандали. Между другото, като гледате в
първо черно-белите изображения, преди да се отцветат. И ако първо сте разсеяни, ще видите някакви фигурки, кръгове, после ще видите, че в това има не просто логика, има математика, има геометрия, има пространственост и всичко това вие можете да си го рисувате. И то на 18, 19, 20, 21, 22, 23, 40, 41, 50, 60 години, колкото и да сте на години, можете да си рисувате. Нали знаете, че Пол Сезан е почнал да рисува от 40 годишна възраст и е станал световно известен. Така че може да опитате, а как точно се случва това и как ни облагородява рисуването, ще ни разкажат Кремена Методиева, която е издателят, подготвил и предложил на пазара тези книги, и Валентина Стоева, която е с толкова много специалности и затова ще я представя накратко с функцията и като главен редактор на детскикниги.com. Те ще ни разкажат какво точно означава това като потенциал за истинско успокоение. След секунди започваме нашия разговор. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Добре дошли и на вас още веднъж в света на приказките за възрастни. А това са си истински приказки. Една особена форма на 1001 нощ, само че за рисуване, а не за разказване. Да, това е един сувенир от идеи. Нали? Сувенир от идеи. Как ви хрумна да подготвите такива книги? Ние харесваме и винаги търсим нови, нестандартни, различни неща. И когато разбрахме, че тези книжки за оцветяване за възрастни са станали толкова популярни в Англия, Франция, където във Франция особено се появи новина, че по продажба изпреварват готварските книги. Това е просто сензационно. Готварска книга да бъде изпреварена. Да, в Щатите също оглавяват класациите, и то класации не на детски книжки, не на просто книги за удоволствие, а сериозни класации литературни. И ние побързахме да ги направим и тук. Не е ли необичайно издателката на Последен влак за Истанбул на Айше Колин, една книга, която представяхме тук, издателката на автобиографията на Андрея Агаси и в същото време издателка на книги за оцветяване? Трябва да оцветявам повече книги, за да мога да отговоря творчески на този отговор, на този въпрос. Да, защото не съм... Труден въпрос ли? Труден въпрос. Може би пазарното стои в основата на това. Не пазарното. Да, макар че казах, да, като те са станали мода мания на Запад и бързаме да ги донесем и тук. Нуждата от творческо мислене. Пак се връщам на творческото мислене. Добре, това е нещо много важно. Тук ще включим Валентина Стоева, защото всъщност вие предпоставихте една много сериозна тема. Нужда от творческо мислене. И възможност за възрастните хора да си правят автотерапия чрез рисуване. Както казва Кремена Методиева, тези книги са оглавили класациите в световни рейтингови агенции за книги в Съединените щати, на Запад. Само че очаквате ли да направите пробив и в България? Дали пък няма да се окаже, че тези книги са всъщност един от показателите, които илюстрират колко е голяма разликата в степента на цивилизационно и социално развитие на западното общество и тук при нас. Западният човек, който се грижи за себе си, включително и за психиката и за своя уют, и човека от Югоизточна Европа, от Балканите, от България, който прегъва гръб, работи, ядосва се и не вярва, че може да си помогне.
Всъщност аз се надявам, че това няма да се случи. Искрено вярвам, че българите са като останалите европейци и са започнали да се грижат за себе си все повече. Самата аз съм оцветител, така се наричам, защото оцветявам с удоволствие тези книги още преди да навлязат на българския пазар. И за мен това е начин да не само да намалявам стреса, на който съм подложена, но същевременно да се опитвам да се развивам и да ставам все по-добра в това, което правя, защото колкото и странно да изглежда оцветяване, всъщност той има изключително много ползи за развитието на всеки индивид, като освен намаляването на стреса, всъщност тук говорим за развиване на фината моторика, която намалява при възрастните. Също така развиване на това творческо мислене, което е изключително важно за решаването на нашите проблеми. И искрено вярвам, че българите няма да бъдат скептично настроени към този метод за терапия. Една група българи, които имат и без друго проблеми и попадат в неизбежна зона за принуда да се лекуват, много добре знаят за какво става дума. Тук обаче е важно дали другите, които никога не са се докосвали лично, да не дава Господ да им се случва до такъв проблем, дали те биха повярвали, че могат да си помогнат? Да, така е. Прав сте, че много ми се иска да кажа, че като се появиха книгите, всички се възторгнаха и се отправиха веднага към книжарниците. Не, посрещнаха ги, първите реакции бяха скептични, наистина. Но веднъж пробват ли хората, вече тогава, да, разбират. Важно е да се докоснеш, да отгърнеш тези, както и вие казахте, магнетични, въздействащи. Да. Но трябва да го отгърнеш, да започнеш да го правиш и тогава си казваш, да, наистина е така. И вярно, че в началото, когато говорих с хора, точно от специализирани групи, как да се изразя, страдащи от Алцхаймер, от други умствени заболявания, те казаха, да, че тези оцветявки се използват точно с терапевтична цел за подобряване на умственото при техните пациенти, съвсем терапевтично, клинично. Да, вярно е това. Обаче, доказуемо ли е, че без човек да е непременно пациент в истинския смисъл на думата, т.е. без да е изпаднал в типологията на някакъв вид криза от такъв неприятен характер, ще му бъде полезно? За човек, който примерно се прибира вкъщи след работа, активно работи, сериозна дейност развива, какво би му донесло, ако си отцветява? Мисля, че най-добрият пример за ползите от отцветяването идва точно от децата, тъй като ние възрастните възприемаме това като типично детска дейност. Знаем, че в първите години от развитието на детето енергията, която изразходва то за развитието на мозъка си, е изключително голяма. И всъщност, когато ние предлагаме на детето да отцветява, то намалява стреса. Мисля, че това, ако го пренесем при нас като възрастни, би послужило като едно чудесно доказателство за ползите от тези книги. Аз лично мога да говоря за себе си, тъй като прилагам това нещо като метод за намаляване на стреса, заедно с четенето, разбира се, което също намалява стреса 6 минути на ден, за удоволствие с 68%. 6 минути на ден? Четене за удоволствие и комбинацията с отцветяване, всъщност това мен лично ме прави много спокойна, въпреки че работата ми е изключително натоварена. Вярвам, че всеки, който опита, би могъл сам за себе си да намери ползите. Но наистина, както каза и Кремена, човек трябва просто да пробва, за да разбере дали това е подходящо за него и всъщност да разбере колко е притегателно. И да излезе от рамката на това, че аз съм възрастен и е смешно и неприемливо да отцветявам детски книжки, примерно.
Не толкова рамката аз съм възрастен и е смешно или неприемливо да оцветявам детски книжки, колкото един друг въпрос би могъл да възникне. По-точно въпрос с два подвъпроса. Възрастният човек има различно разбиране за свободното време. То по функционалността и по структурата на това, което той и без друго прави, е различно. Свободното време на едно дете е съвършено друг полюс на разбирането за свободно време от това на един възрастен. Ако детето развива мисловната си дейност и творчеството си и чрез рисуване, то за един човек, който вече е зрял и е с, така счита се, оформена мисловна дейност, структура на мозъка, на нервната система, какво още ще му даде като доразвиване и как той да повярва, че наистина може с подобна дейност да постигне това, което и детето постига със същата дейност, макар и в различна степен и различна посока. Нужно ли е да има посредник между книгата за оцветяване и публиката, която би си я купила? Т.е. психолог непременно, който да обяснява, да ги насочва, да убеди, да ги убеждава, или те сами биха повярвали. Примерно гледат ни и казват: дай да купа и да проверя дали ще ме успокои. Аз установих, че има голяма разлика в отношението към книгите за оцветяване между мъжете и жените. Сега това е много банално казано. Не е банално. Но всички жени, освен че много по-лесно, веднага приемат, казват: о, да, колко е интересно, страхотно. Никой мъж, включително аз съм говорила с адвокати, зъболекари. Особено казвам, ето в зъболекарския кабинет, където тук хората чакат часове. Не е ли това една прекрасна идея да се оцветява? В приемната, например, да има книжки да оцветяват. Това ли имате предвид? Да. Аз започнах, малко се отклоних, започнах, че мнението на мъжете, 99% от тези, с които аз съм говорила, е: що за щуротии? Кой има време да се вторачва? А то именно вторачването ни помага да изключим и да се върна към това, което казахте преди това за как възрастния прекарва свободното си време. Аз мисля, че популярността на тези книги за оцветяване е един вид реакция срещу начина, по който обикновенно ние се прекарваме свободното време пред телевизора, с компютъра. Узурпирани сме от технологии и имаме нужда, мисля, че подсъзнателна, да избягаме, да се върнем към нещо носталгично, също така, но нещо простичко, което помага освен че облегчава стреса, отпуска ума, тялото, духа. Да, обаче това прави още веднъж да се върнем към темата за разликата между западния начин на живот и западния човек и източноевропееца с неговия начин на живот. Западният човек отдавна, може би скоро ще стане и век след години, но психоанализата, психотерапията е част от неговото всекидневие. При най-малък проблем или усещане за проблем той се консултира с такива специалисти. На Запад школи като тези на Фройд, на Карл Густав Юнг и на други такива психолози и психиатри не просто са абстрактно научно популярни, те имат практическа приложимост. Хората са се убедили, че това им помага. Включително и подобни технологии, които са функция от някои от тези школи. В България и въобще в тази част от света, първо консултацията с психолог
психотерапевт или психоаналитик не е нещо разпространено, особено ако човек не е изпаднал и без друго в тежка криза, когато по принуда трябва да отиде. Просто е така да отида, работя си, нали, по еди колко си часа на ден, но няма да ми мине през ум. Нали, ще си кажа, бе, къде ще хода, ще ме изкарат, защото тук тайни няма в България, нали? От друга страна, свободното време мъжа седи на чашка на салатка, гледа мач по телевизията, да рисува възрастния мъж, който е дошъл от завода или работи като счетоводител или работи в ДАНС, примерно, нали, тежка работа и се прибира и си рисува. Това е абсурд в неговото въображение. А всъщност може да се окаже, че много ще му помогне. Как този тип хора да повярват, че ако си отцветяват, например, премиера господин Борисов, Томислав Дончев, Влади Горанов, финансовия министър, шефа на ДАНС, шефа на НРС, прибират се и си рисуват. Как да повярват, че това ще ги направи балансирани? Мисля, че просто трябва да ги поканим да опитат. Това може би е... Това е моята така съвсем първосигнална реакция, но наистина се връщам на това, че човек трябва да опита, за да разбере дали тази техника работи за него. С думи, за да наистина, нали, типологизирам, това са хора на рискови, сложни, отговорни професии, свободното време от които е също за вид общуване. А това е един особен синоним наистина на четенето. Човек остава сам със себе си. Само, че не с книга за четене, а с книжка за рисуване. Въпросът е дали човек иска да открие себе си и да си зададе въпросите, които го вълнуват, или се опитва да избяга от това. Всъщност, мисля, че тук е основното и за да посегнеш към книга за оцветяване, ти определено трябва да имаш нагласата, че си решил да опиташ нещо ново, да разчупиш рамките, в които обикновено живееш и мислиш. Аз приемам не само книгите като терапия, но по-скоро като начин за духовно израстване. Ако четеш, да, даже не 6 минути на ден, защото 6 минути са може би 4 до 6 страници. Според изследването 6 минути намаляват стреса с 68%. Но Война и мир, ако четеш 6 минути на ден Война и мир, ще я прочетеш за една петилетка, нали така? Горе-долу. Вярвам, че това е подвеждащо, защото започнеш ли да четеш, всъщност сами ние знаем, че текстът увлича. По същия начин и тук. Но искам да представя един аспект на книгите за оцветяване, много важен според мен. Мой любим мислител Едуард де Боно, който е баща на латералното мислене. Даже донесох съм една книга, която аз лично много харесвам. Да, как да притежаваме красив ум. Да, и как да развием творческото мислене всъщност. И той казва, че ние имаме едно погрешно схващане за мисленето и логиката в основата му. Че логиката е най-важният елемент на мисленето. Аз също мисля така. Всъщност може би обаче, според него това е изключително субективно, защото... е в основата, ако не е логиката? Логиката трябва да бъде съчетана с творческо мислене. За да можем ние да разглеждаме проблемите, пред които се изправяме, предизвикателствата, с които се сблъскваме безпристрастно и да можем да вземем най-доброто правилно решение, не само според нас самите, но според заобикалящата ни среда. И аз самата намирам връзка между книгите за оцветяване и това творческо мислене. Защото ние, като индивиди, мислим в рамки. Заложени са ни едни рамки, ние вървим по тях и когато се сблъскаме с ново предизвикателство, което ни е било непознато, всъщност много трудно излизаме и намираме решение. Затова тук трябва да включим творческото мислене, което принципно е заложено във всеки един от нас, но голяма част от хората го блокират, казвайки си: аз нямам творческо мислене, аз мисля така, това е щуротия. И всъщност, колкото и странно да изглежда и на пръв поглед да няма връзка, когато оцветяваш, ти се изправяш пред такива предизвикателства. Дали да вървя по легендата, която примерно е дадена в тази книга с мандалите,
или да пробвам да комбинирам по съвсем различен начин цветовете. Защото може да се получи като крайен ефект нещо много по-красиво от това, което ми е дадено. Нека да попитам Кремена преди рекламите. 99% от мъжете казват не, но този 1% или колкото и да са, които приемат да рисуват, как го приемат? Да, ние имахме точно такъв, аз за това казах 99%, защото и какво бяхме си направили един workshop, където участваше Славин Славчев. Не знам дали познавате момчето от X-Factor. Случайно попадна. И започна да рисува, да оцветява витражите. Направи впечатление, че го и оцветява с един цвят, но му харесваше да оцветява с един цвят. Каза, да, страхотно ми харесва, взе си книжката. Само с един цвят? Да, аз го казвам просто, защото ми направи впечатление, че ние сменяме, имаме тук хиляди цветове. Той оцветяваше с един цвят. Каза, че искрено, и аз видях, че искрено му доставя удоволствие. И каза, да, освен връщането към детството, то това е наистина много разтоварващо и приятно занимание. Имаме един мъж последовател, оцветител. Да ви кажа на какво ми прилича, малко ще ви стресна с това сравнение, но не го казвам от личен опит и дано никой да няма такъв опит, но връщане към детството и извеждане като една линия, като от безсъзнателно състояние. Върнал си се и рисувайки съпреживяваш онова, което през годините на развитието ти е минало по друг път, различен от този красив детски път на рисунките. И като почнеш да рисуваш, някак си лекуваш разликата между това как си искал да извървиш този път и това, което ти се е случило. Ами не, аз мисля, че пак има връзка с творческото мислене. Както има коефициент на интелигентност, има и коефициент на креативност. И при един брейнсторминг експеримент с 3-годишни дечица се установило, че 98% от тях са творчески гении. Същия експеримент с 30-годишни хора, този процент става 2. Просто с възрастта ние губим творческия си коефициент. Да, точно творческия си коефициент. Защо? Ама знаете ли защо? Защото малък началник, малко по-голям началник, още по-голям началник, най-голям началник и над големия началник, най-голям началник. И човека, който е долу, как да не загуби творчество, като го моделират да слуша пирамидата на простотията, която е над него. И ти може да си рисуваш колкото си искаш. Решихме да се преборим с това. С картинки. С тези прекрасни, магнетични, магични фигури за оцветяване. Аз мисля, че тази иерархия все повече ще отпада. Обаче. И мисля, че това е един от начините хората да се оттърсят от малкия и по-големия началник. При второто априлско въстание може и да успеем да я съборим тази иерархия. Всичко може да съборим, но рекламите в една телевизия не можем да ги съборим. Реклами сега. Гледате предаването Свободна зона. Сега в студиото сме, освен Валентина Стоева, която ви представих като главен редактор на сайта детскикниги.com. С нас е и Диана Иванова, която е психолог и която, докато си говорим, ще оцветява, за да може нагледно да видите как се случва този процес и какъв вид имат картинките. Докато правим това комбинирано действие, нали можете едновременно и да рисувате и да си говорим? Разбира се. На вас какво ви носи това оцветяване като усещане?
Аз установявам, понеже всички около мен в момента оцветяват и супер са се пристрастили към тези книжки, да. И установявам, че на всеки му носи точно това, от което има нужда. Примерно имам приятелки, които ги успокоява, кара ги да почнат да развиват въображението си или пък да се концентрират върху някакъв мисловен процес много, или пък да почнат да мечтаят, да мислят някакви цели и така нататък. Мен ми помага за точно обратното. Мен ми помага да спра да мисля. Нещо като медитация при мен. Докато оцветявам, се чувствам супер релаксирана и изключвам мисленето в този момент. И това ме успокоява, защото през деня в мозъка ми е един постоянен шум от мисли и цели и неща, които трябва да се случат, и оцветяването е моята медитация. Как тогава става връзката? Ето, Диана Иванова казва, че при нея е обратния процес. Мисленето привидно, въпреки че това е безсъзнателно. То може би върви по някакъв невидим начин, защото мисленето никога не спира, то се трансформира от една категория в друга. Но как този процес на оцветяване би помогнал, например, на това, което е описал Едуард де Боно, как да притежаваме красив ум или как да развием творческо мислене? Всъщност, връзката е много явна. Това, което Едуард де Боно казва, е, че трябва човек да се научи да разглежда проблемите и предизвикателствата от всички възможни страни. Това обаче за повечето хора е много трудно. И всъщност, когато разглеждаш книгите за оцветяване и оцветяваш, ти съумяваш да разгледаш примерно един детайл от различни страни. Да си представиш добре дали ще е добре да е с червено, с синьо, с зелено, ами ако го направя еди как си, а как ще е свързан с останалите елементи. И по този начин това те кара да отключиш творческия си потенциал, който после да пренесеш в мисленето и в сблъсъка с реални предизвикателства. Нестандартността при използването на цветове за рисуване, за оцветяване, обвързана ли е и с нестандартност на мислене? Помага ли, например, избора на нестандартен цвят? Например, при възможността да се взима нестандартно решение в определена ситуация? Според мен, да. Ние като възрастни мислим, възприемаме нещата такива, каквито са. Например, небето е синьо, морето е синьо, тревата е зелена. Всички обаче знаем онази оранжева песничка, в която детето оцветява целия свят в оранжево и чичкото му казва не е така. Всъщност, избора на различни цветове, на нестандартни цветове, може да е едно точно такова възпитание на прилагане на нестандартни методи в мисленето и в решаването на проблеми. Така че според мен има много голяма връзка. И когато човек започне да оцветява, в началото ще забележи, че избира цветовете, които познава. Тоест ще заложи на зелени листа, кафяст ствол на дървото. После обаче, когато реши да експериментира, може да пробва различните цветове и така да си каже, окей, аз всъщност виждам, че резултатът може да е добър. Защо да не го приложа и при нещо друго? Мисля, че има връзка. Един до границата на крайности пример. Небето се рисува в червено, водата в зелено, а поляната е светло-синя. Какво ни носи това? Ако човек направи такъв избор, защото така усеща нещата, какво би означавало това за начина му на мислене и за потенциала му да взима необичайни решения? Дали такъв подбор на цветове означава дълбоко погрешно подредено мислене, откъдето следват погрешни решения, или следват необичайно успешни различни решения? Аз мисля, че най-успешните личности са онези, които са разчупили стереотипа и рамките. Така че ако оцветим картина в подобни цветове,
Може би ще видим ефекта след това. Разбира се, може да е тотална грешка, но всъщност може да се окаже и изключително успешна стратегия. Важното е човек да започне да мисли, да не се страхува, да прилага нестандартните решения в живота си, нестандартния подход. Защото страха е онзи, който ни спира всъщност да полетим и да разгърнем възможностите си, да направим нещо, нещо велико. Страха, нали? Страха. Рисуването преборва ли страха? Аз мисля, че то може да пребори как? Страха. Като ни накара първо да се отпуснем. Много е важно да намалиш стреса, да проясниш мислите си по този начин, изключвайки, както каза Диана. И след това... И след това какво? След това да започнеш на чиста глава да кажеш, окей, аз ще пробвам. Може да е грешка. Нещо много важно за ваш анализ на казаното от Диана. Когато тя казва, когато започна да оцветявам, спирам да мисля и започвам да медитирам, истината ли ни казва обективно или това е нейно субективно усещане, зад което всъщност започват да текат интензивни други мисли? Според мен ни казва истината, защото когато се умееш наистина да се изолираш от мисловния процес, който те кара да си или в миналото, или в бъдещето, а да си тук и сега. Просто тук и сега е със себе си и да усещаш и да мислиш върху това, което правиш в момента. Това е начин да изолираш тревожността. Можете ли да разкажете медитацията с думи, като състояние? По-скоро мога да кажа, че когато си навътре в един творчески процес, без значение какъв е той, може да е танци, рисуване, пеене, каквото и да е, когато си навътре в творчеството, според мен ти си направил някаква по-висша връзка и тогава наистина ежедневните мисли, проблеми са на заден план. Но самия процес на рисуване, мислене ли е също така? Разбира се. Може да бъде мислене. Аз лично може да мисля. Бъде, не, то самия избор. Той посягането към един цвят е функция на определена мисъл, нали? Или на какво? На рефлекс? Специално за цветовете има легенда, която на всяка мандала има номера и можеш да решиш дали да следваш номерата и да не мислиш сега какъв цвят да използвам, а просто чисто механично да оцветяваш и това доста хора ги успокоява, когато го правят механично. Обаче казахте нещо, което директно отвежда към мислене. Можеш да решиш. Решаването е форма на мисловна дейност. Решаваш да използваш легендата, но самото използване на легендата също е вид мислене, макар и по-механично, нали? Зелено, червено, тук трябва оранжево, жълто. Интересно ми е просто да го обясним като самоусещане и като реално състояние. Има ли разлика? Ясно, че не можем да спрем функциите на мозъка, така или иначе, дори когато спим, той извършва мисловни процеси. Но това, което е важно при тези книги, всъщност е възможността да разтовариш, да намалиш стреса върху мозъка, който се получава от сблъсъка с различни предизвикателства. Онзи бърнаут ефект, който води до много проблеми в днешно време. И всъщност ти помага просто да се освободиш по някакъв начин, да станеш по-спокоен, за да може, защото рутинните мисловни дейности не са проблем за нас. Проблем е стреса. Дали утре ще мога да направя това, дали съм си свършил работата добре. Това е онова, което ни кара да сме неспокойни, което ни спира в възможността да се развиваме като личности. И всъщност идеята на оцветяването и ползите от оцветяването са точно тези. Да ни помогне да се освободим от всички тези притеснения.
за да можем да разгърнем потенциала си, да намерим онова, което ни е интересно, с което бихме искали да се развием като пълноценни личности. Между другото, може би е важно да споменем един друга полза всъщност от книжките. При възрастните, колкото по-възрастни ставаме, толкова повече намалява фината моторика. Това е координацията ръка-око, която е важна при много от професиите. По този начин, докато човек оцветява, не само може да релаксира, но и да си възвърне тази координация, тази фина моторика. И това ми се струва много важен ефект. Има, между другото, изследвания, че при хора с болестта на Алцхаймер оцветяването забавя развитието на болестта, което е важно. Дали е доказано, защото това, казано в едно предаване, би могло да помогне на хора да изберат този подход и да забавят, ако имат такава болест? Принципно има изследвания в тази сфера. Така, че, има изследвания, има натрупване. Да, а пък Карл Юнг е използвал мандали в терапиите си, защото повторяемостта, примерно на един елемент, ти носи успокоение. Тоест ти не трябва да мислиш, тук дали ще е кръг, след това квадрат, триъгълник, какво друго да включа. Всъщност имаш повтаряне на едни и същи елементи и това някак си кара човека да се чувства сигурен, намалява страха, намалява притеснението и успокоява. Така че ползите безспорно са много и самото мислене достига на ниво нормални функции на мозъка, но не онова мислене, което ни прави раздразнителни, агресивни и притеснени. Сега ще задам един провокативен въпрос. А защо всъщност трябва да сме спокойни? Имаме нужда. А защо да имаме нужда? Ние сме денонощно под стрес, напрежение, мозъка ни, тялото ни е в активно състояние. Да. Единствено в момента, в който спим, се отпускаме до някаква степен, но недостатъчна. Въпросът наистина може да изглежда дори доста сериозно. Въпрос на избор ли е да изберем да сме спокойни или е въпрос на потребност? В смисъл, избирам да съм спокоен, но от това не следва, че ако съм неспокоен, няма да ми бъде по-добре и да бъда по-адаптивен. И нужно е да съм спокоен, защото със сигурност, ако съм спокоен, ще бъда по-трудоспособен. Абсолютно съм съгласна. Мисля с второто. Също както Валя каза, че трябва да внимаваме да не прегрееме от цялата тази активност и стрес и напрежение. Трябва да намираме своя начин за успокоение. Сега един въпрос, който проистича от реални събития. Знаете историята с тази медицинска сестра, която беше пребила новороден. Да. Обясняваха го с едно състояние на свръхнатрупване на умора. Ако, примерно, при свръхнатрупване на умора човек използва такива отдушници, като отцветяване, рисуване, четене и така нататък, това в каква степен минимизира риска от подобни експлозии? Аз мисля, че намалява риска в огромна степен, защото всъщност ще се върна към предишния въпрос, защо трябва да сме спокойни. Да, това е важно, да. Да, защото всъщност всичко негативно, което се случва, за което слушаме по телевизията и виждаме в ежедневието си, е вследствие на този натрупан стрес. На тази невъзможност да се справиш с проблемите, с предизвикателствата, което ти създава една неудовлетвореност и това те прави изключително стресиран. Натрупването ни кара да караме по-бързо, да не спазваме правилата, натрупването на стрес, за съжаление да чуваме и за такива инциденти, като с медицинската сестра. И аз мисля, че е много важно хората да осъзнаят, че всъщност трябва да намират начин да разпускат.
Независимо дали е това чрез четене, оцветяване, чрез танц или чрез разходки в природата, всеки трябва да открие, разбира се, собствения си начин на отпускане, защото ние сме много различни. Това е просто един метод оцветяването, но по-важното е наистина да осъзнаем колко имаме нужда от това да сме спокойни, за да не чуваме за негативни явления непрекъснато. Има ли опасност такъв тип дейности, чиято цел е да възстановяват балансите на духа, спокойствието, всъщност да правят човека по-самотен? Защото оцветяването е по особен начин самотно занимание. Това няма как да го споделите с приятел, може да му разкажете, разбира се, но в момента на рисуването вие сте сама. Напротив, има варианти да се рисува и оцветява с приятели. Как? Ако са група? Може заедно да оцветявате една картина, да споделите, да видите кой какви цветове ще използва, какво ще се получи, защото има доста сложни мандали и ако решиш сам да ги оцветяваш, може би ще ти отнеме много време. Ако искаш всеки един детайл да в определени цветове да се стараеш, може би с приятелка, докато оцветяваш, ще се включа. Докато си говорите и пиете кафе, може да е някаква интересна игра и занимание. Да. С розово, точно розово мислех да използвам. А кой модел е за предпочитане? Оцветяване в компания с приятели или сам? Аз мисля, че зависи от потребността на човек в даден момент. Защото, например, сега може да искам да оцветявам сама, защото имам нужда да остана сама със себе си, да се оттърся. Знаем, че по някой път общуването ни натоварва. Друг път обаче може да имам нужда да споделя това, което правя примерно с Диана. Така че, между другото, наистина е мания оцветяването напоследък и аз имам приятели, които си споделят. Виж как ми се получи на мен тази мандала или този витраж. Какво си направил, твоят цвят е много хубав. Споделят се самите средства за оцветяване. Примерно, дали ще е с фломастери, моливи, с тънкописци или някой ще опита с водни бои, ще изненада останалите. Така че всъщност изглежда на пръв поглед странно, но това занимание ни кара да получаваме това, което имаме нужда в дадения момент. Тоест дали да сме сами, дали да сме в компания и наистина разтоварва. Може би като гледането на един и същи филм. Иначе е ясно, че винаги сме сами в това, което правим. Една книга двама души я четат по различен начин. Оцветяването го правим по различен начин, дори шофирането на кола правим по различен начин. Ако, например, двама приятели или мъж и жена са в дрязга, с конфликт, напрежение между тях е възникнало, общо рисуване би ли помогнало да преодолеят това състояние? И ако са в състояние на конфликт, много трудно ли биха се убедили един друг да порисуват заедно? Всъщност, според мен би помогнало, но тук идваме до въпроса с убеждаването. Когато има конфликт между двама души, независимо дали са мъж и жена, бизнес партньори включително, защо не, опираме до въпроса да убедиш другия. И тук всъщност може да включим творческото мислене. Да успееш да убедиш събеседника си, този срещу теб, противника ти, по някакъв начин, че една съвместна дейност, безобидна като оцветяването, може всъщност да предложи решение на вашите проблеми. Жената казва: "Ей, прасе, алкохолизирано, ела да порисуваме малко." Естествено, много е важна нагласата, но тя е важна, когато подхождаме към всяка една дейност. Независимо дали ще оцветяваме или ще отидем на семинар за личностно развитие. Много е важна нагласата ни към нещата. Ако подхождаме с любопитство и даваме възможност на новите неща да
да ни покажат, да ни разгърнат потенциала си, всъщност може да се окаже, че печелим от това. Няма как да разберем, ако се страхуваме и не даваме възможност на новото. Какъв е днешният човек на средна възраст и по-скоро младежка, близка до средната? Боязлив, разочарован? Аз мисля, че са експериментатори всички. Експериментатори? Да, по-голямата част, не всички. Но мен това лично много ми харесва, да опитваш новото, да търсиш новото и да се стараеш не да влизаш в едно рутинно ежедневие и да знаеш днес какво ще правиш от сутринта до вечерта, а по-скоро да търсиш новото, да се стараеш днес да изпиташ себе си и някоя нова емоция и някое ново преживяване. Защото това ни учи, това ни изважда извън зоната ни на комфорт и аз изпробвам да оцветявам от известно време и мисля, че това е нещо, което ще влезне към личните ми методи за успокоение. И все пак оцветяване или четене, ако трябва да се степенува като качественост на терапията, кое е по-доминиращо? Аз мисля, че е много важно човек да подхожда във всеки момент към онова, от което има нужда. Както аз самата имам периоди, в които не мога да се насиля да чета книга, въпреки че това е работата ми. И нямам потребност от това, имам потребност, например, да се разхождам. Така в друг момент книгите са начина ми да си отпочина от четенето. Но човек просто трябва да дава възможност да знае, че има различни варианти за отпускане, за намаляване на стреса и да избира онзи, който му е необходим, комбинирайки го с останалите. Да, в конкретен момент. Диана, вие, тъй като времето ни подсеща, че трябва да приключваме предаването, можем ли да покажем и да... Аз не съм готова, но може да покажем докъде съм стигнала. Да. Покажи. Това прилича на галактическо съзвездие. Много хубаво. Това е интересно. Може да стане много интересно и всеки може да си го направи по негов вкус, така че на него да му харесва. Много, много необичайно наистина като послание предаване. Ако имате проблеми с наистина свръхдоза стрес, това е един от начините да го преодолявате, да се чувствате спокойни и балансирани и не просто да поддържате приятелства, но и да откривате нови приятели. Благодаря на Кремена Методиева, която беше издател и взе участие в първата част, издател и взе участие в първата част на предаването, Валентина Стоева, редактор на сайта детskiknigi.com и психолога Диана Иванова, която ни показа нагледно какво представлява оцветяването на мангали или витражи? Мандали. Да. Мандали, разбира се. Как може да ми хрумне такъв лапсус да направя? Ето и аз трябва да почна да рисувам, защото лапсусите са функция от стрес. След няколко минути останете с новините на TV+, и с девиза на предаването ни "Пещерата прави свободата".